Всяка година в първите дни на месец септември ние идваме тук пред паметка на загиналите в последните дни преди жадуваната свобода партизани. Времето ни отдалечава от техните последни мигове. Есени и пролите минават през лобните им места, но те остават чужди на смъртта и няма сила, която би могла да заглуши заветния звън на техните героични дела. Септември 1944 година. Новаковския Балкан. Щабът на партизанската дружина Райчо Кирков планира нападение на 3 септември на гарнизона в село Новаково, откъдето ще набави оръжие и храна след неуспешния опит в Беломорието. В същото време е подготвена мащабна полицейска акция за унищожение на партизанската дружина. Около 1700 войника, 90 полицаи, добре въоръжени и разполагащи 6 броя минохвъргачки и 5 оръдия, затварят в обръч партизанската дружина Райчо Кирков. По околните върхове и хребети са разположени 120 картечници. 6 часа сутринта избухва първата мина в средата на лагера. С кратка, но точна престрелка партизаните разкъсват и излизат от обръча. Групата обаче е забелязана. Наблизо избухва мина. Партизанската група се обърква. Утрото на 5 септември е свежо, прохладно, както в Родопите. Политкомисаря на дружината се връща в лагера, сформира нова бойна група и разпорежда на останалите бойци да я следват. За съжаление, повече от бойците са младежи, скоро дошли в отряда, невъоръжени и неопитни. В лагера сякаш се е заселил адът. Картечници и автомати тракат. Мини избухват с точни попадения, допълвани от взривовете на артилерийски снаряди. Железните клещи на блокадата се затварят методично. Боя се пренася под връх Хаджи Малказа. Замисълът е чрез масирана стрелба от север, юг и запад дружината да бъде напъхана в дерето, където ще бъдат живи мишени на картечниците. Около 60 млади и невъоръжени партизани се подават на клопката и търсят спасение тъкмо, където е заложен капанът. На слънкова скеля ги посреща уловния облак на поставената в засада картечница. Групата се води от Клара Ешкенази, Искра. Четниците си пръскат. От упор се стреля по невъоръжени младежи. Дерето остават да лежат 15 трупа, сякаш заслушани в тихия шепот на малкото поточе, което единствено в тези мигове показва, че има живот, че живота, истината, волята за борба са вечни и непобедими. Пленени са 40. През следващите дни на засади попадат още 12, но фашистите не успяват да ликвидират дружината. От блокарата политкомисарят извежда 86 бойци, които присъединява към сборната дружина. Бивака на дружината е пристигнала войнишка чета от Доган Хисар с богато и добро въоръжение. Тук са около 150 калени, опитни, въоръжени бойци. Съобщението на поста за придвижване на войнишка колона към връх Хаджи Малказа наелектризира атмосферата. Войниците се допускат на 20-30 метра и командирът на дружината Благой Пенев командва огън. Изненадата у противника от залпа е пълна. Партизаните са неудържими. Паническото бягство на войската от полесражението е на лице. Равносметката е 10 убити и 10 ранени войници. Много трофейно оръжие срещу 2 леко ранени партизански бойци. В един от кошовете на заловеното муле е намерена главата на партизанин на Георги Панайотов от Новаково, убит на 3 септември. За втори път след Жабокрек партизанско съединение принуждава редовна войска да бяга от сражение. Боя ред сборната дружина тръгва към махала Тримогири. Загиналите партизани не знаят, че до победата остават броени дни. Загиналите не знаят. Но ние живите
знаем и трябва винаги да помним тяхната велика саможертва. Те и сега са тук, до нас, останали винаги млади. И всички ние днес си спомняме за тях с уважение, обич и признателност. Поклон пред светлата памет на героите.